Тримата братя и Левиатана Динко Динков. Утренният дъжд съхнеше през деня от вятъра, но със спускането на вечерта вероломна буря се изви над Бургас. Пясъците в крайбрежието се надигнаха, замятаха се сякаш развързани бесове над морската градина и се хвърляха като мрежи в очите на изумените. Мътна мъгла плъзна хлъзгава между прииждащите облаци и започна да се стели на пластове към покривите на улюшните блокове в крайните квартали. Развеняха се шарени въртележки на вихрушки, които помитаха с лекота, изхвърленото от хората, облепваха се подобно чудни панаири с него и го отнасяха незнайно къде из кукерските си танци. Забулената луна изгряваше и залязваше като призрачна лодка в разпеденото небесно вълнение. Плиснаха светкавици, прогърмяха тътени и прозорците се разтресоха. Тежки капки затрополиха по стъклата. От последните етажи на сградите в Меден рудник жените, които очакваха мъжете си, не можеха да повярват как блатата излизаха от коритата си и поглъщаха езерата. Градът, пробягнал през кълта, затъваше в лепкава тиня. Мария събра прането от северната тераса, затвори мъчно вратата и със свита душа остана да наблюдава играта на малкия си син. Изминаха години, откакто семейството, отдалечено от морето във високата част на Обзор, напусна родното място, за да търси препитание в Бургас. Изкарането през туристическия сезон не стигаше до зимата. Децата растяха, а наедно с това нарастваха и разходите по издръжката им. Животът на кредит натрупваше тежки, непосилни за връщане лихви. И тази нощ Иван се прибра пиян, мокър до костите. Отчаян и озлобен не намираше утеха в нищо. Трудно се измъкна и от тълпата в кръчмата, която вече му беше дотегнала. Протажници! Подскачаше възмутен пред екрана вкъщи. Мамят народа, а наглостта им расте. Били сме се оправили. Кризата била към своя край. Безсрамници! Задърпа да смъкне от гърба си дъждовната дреха, но изгубил сила, съвсем се оплете в нея. Навлече обратно и гневно продължи. Мъртви ли сте? Спите ли? Отворете ги тия очи! Всеки срещу всеки! Вместо да сме заедно, още по-разделени. Зверове, войни навсякъде. Изроди сме. Слуша се в новините и отново избухна. Помага ли срещу агресията? Чувате ли се? Оле-ле-ле! И се разсмя истерично. Кланят се ниско в посолствата. Кого лъжете, нещастници? Какво ти става, бе? Тросна му се раздразнена Мария, която сновеше напред-назад и разтребваше. Виждаш ли ги другите палячовци, жена? Дето не спираха доскоро да се заплашват. Понече да се надигне Иван, но залитна настрани и се строполи. Сега се прегръщат мамицата им. Но и ние бързо забравяме. Къса е паметта ни. Айде лягай! Не го издържаше вече Мария. И метро, и станции имаме вече. Забълва без да й обърне внимание. Българи няма! Българи! Господ ни тресе, а ние се смеем. Намериха пари да бетонират морето, а оставиха хората да живеят като скотове. Но и тяхното време ще дойде. Европа дава за малцинствата, за измислената им интеграция, за животните. За нашите майки няма. Чакайте малко. Лошото е, Марио, че и да ги сменим тия управници, да им струшим главите и други да сложим, а и ние да идем на тяхното място, идея нямаме как да управляваме. Не се търпиш! Ако ли трябва да бъдем достойни и честни, то ще останем сама държава измежду вълци. Толкова е навързано и фалшиво, че сякаш сме поставени в клетка за жертви, а за тия решетки измамниците ни дърпат движенията. И какво се оказа? Тази демокрация била равна на срам и позор. Не сме ли дорасли за нея? Чужда ли ни е? Пак криво я разбрахме. Чета за нашите възрожденски революционери. Какви истински човеци, страшни патриоти били, изгаряли за България. Престани с твоите глупости. Омръзна си ми много вече, Иване. Икони, хората един друг ще се изядат, ти за подвизи ми говориш. От това възпитание за четене, висок морал и родолюбие. Дрън, виж докъде се докараха децата ни. За това ли плаках, хриперих и се радвах? Да отгледам наркоман? От залъка си съм отделяла, да страдам и за втория син, на когото успях да пречупя крилете и талантът му отиде по дяволите.
Кажи ми, или искаш и третия ни син да се погуби? Да има баща пияница и майка неудачница. Едни бедняци, дето не могат да свържат двата края. Тебе питам, бе, тебе, писна ми от всичко. Кога най-накрая и ти като нормалните хора ще започнеш работа? Нали за това се махнахме от обзор? Другите мъже не спират да пътуват с тирове по чужбина, помагат на семействата си, взимат ги навън. А ти? Какво направи? Все нещо не ти уйдисва, все някой ти е крив. Вече година мериш улиците и хаймануваш. Баща ми бил и той алкохолик, дървен философ. Разтягаш ги локомите, иначе обещаваш се. Имам чувството, че даже не си правеше труда да потърсиш. Цял ден като рубиня шия с проклетата машина. Повече от 12 часа не ставаме. И тя се разхлипа, задави се и тежко закашля. Вкъщи проблеми след проблеми. Живот ли е това, бе, Иване? Живот ли е? Ти да ме беше пощадил поне. И Мария протегна ръка да прегърне малкия Маринчо, който ловко се беше изправил и се клатушкаше към масата. Майката го притисна силно до гърдите си и ревна на глас в безсилието си. Млъкниче Никола спи в другата стая. Какво си се разкрещяла и разциврила? Олюля се на стола и Иван и се втренчи в празната маса. На риба мирише. Той ли я хвана? Ей, голям харпунджия. Майстор. Да бях останал рибар в обзор. Лятото домакин на някой лагер. Есента с тайфите. Орисия. А то в големия град било по-хубаво. Ай, как се подведохме само. Ела, сипи по една ракия и да ми разкажеш какво си правила днес. В същото време Христо отвори входната врата на блока и сякаш пороят върхлетя с него. Дочу като далежно и приглушено ехо гласа на баща си, пронизващите писъци на майката и в главата му се развъртя като пододял помпъл поредната скандална вечер със своите повтарящи се ужасяващи картини. Тъмният коридор го погълна като хищна машина и опипвайки вътрешните стени на извитото чудовищно тяло, големия син се спъна, падна и се претъркули по стълбището. В очите му заплуваха огнени съзвездия. Сърцето му подивял заблъска в усиления ритъм на наркотика и в съзнанието му се превъртяха набързо смешните символи на ротативките от близкото казино, където изгуби последните си пари и задлъжня на непознатия, в когото останаха всичките му документи. За миг се почувства свободен, извади треперейки смачкания мокър пакет с цигари и запали една. Издиша тежко. Аз съм никой! И бавно, като механизирана играчка, се изправи и запристъпи по стъпалата. Изморен от дългия ден, прекаран в морето, Никола спеше дълбоко, легнал по корем с впито във възглавницата лице. В един ъгъл на стаята се очертаваха силуетите на харпуна и плавниците, а навън, на южния простор, се люлееше стария неопренов костюм, който сякаш удължаваше тялото на гмуркача и го караше да изглежда причудливо и тъжно. Дълбокият сън приемаше Никола в своите поетични обятия и придаваше такава яснота на образите, че втория син от семейството на Иван и Мария през последните дни живееше като в омагьосан свят, между фантазията и реалността. Като напускаше сивия и бездуховен град, като се откъсваше от погледа на смазващата ежедневна физиономия, той успяваше, поне за кратко, да се пресели в една друга, непостижима за много хора вселена. Муркането му изразяваше древен ритуал на вечността, на раждането и смъртта. Свободата изпълваше Никола до крайен предел и слагайки харпунджийската маска на лицето си, изгубваше човешкия си образ, превръщаше се в неразделна част от водата, неговата вода, морето като майка, чувстваше се необяснимо, като нероден. А когато изплуваше от тъмните дълбочини, забавяше тласъците с плавници за миг пред прозорците към повърхността и искаше да остане там, да не приема отново въздуха и светлината. Виковете на двамата родители се усилваха с изкачването на стълбите към дома и Христо остана отвъртен пред вратата, дишаше очестено, по-тихо, също като Никола, който раздишваше в продължение на няколко минути, за да се гмурне в дълбините. Маринчо държеше в ръчичките си гуменна жълта рибка, която притискаше в средата, за да издава звуци. А сега, когато му беше омръзнала играта,
Започна да хлипа и да търси близост. Родителите продължаваха да се карат и виковете им ставаха все по-нетърпими, когато бащата надигна последната ракия, изпия до край и струши чашата от срещната стена. Светлините отвътре изгаснаха. Какво става? Ревна Иван и улови главата с ръце. Токът спря. Не си ли платила? Лъгала си ме, че всичко е наред с работата. Той се изправи и настръхна над оскъдната храна на масата. Запали свещ поне, за да ти видя мръсната отвратителна зурла. Да нямаш нещо с този гръцки панайотис. Не е платил още. Лукас му викат. Започна да се оправдава плахо Мария. Нямал средства в момента дори да се погасява кредитите в банките. Имал завод в Атина, който фалирал. Кръста им не е го ударила. Нали ти каза, че съкрати сума ти персонал и сега работим двойно за същите пари? Тя запали свещ, сложи в буркан и го понесе в ръцете си. Не ме интересува. Утре никой няма да ни пита в магазините кога можем да платим. За пред децата имаш ли обяснение? Жалък живот, крещиш с цяло гърло Иван. Къде е тая държава? Къде е? Всички ние си заслужаваме съдбата. Страхливци, мизерници. Като че ли блокът се разлюля. Лютата вихрушка се беше метнала като примка на шията му и го душеше. Бащата се надигна, грабна масата и обърна в безумния си гняв. Изблъска брутално Мария, буркан със същата се пръсна и той със всичка сила я зашлеби. Жената изгуби съзнание, строполи на земята и парчетата стъкло прозряха слабото й тяло. Маринчо писна и се затресе в несвяст. Вратата изтрещя и сякаш хала нахлу в стаята. Иван усети железен юмор в главата. Втори, трети в корема. Жестокостта на Христо пламна и се превърна в пожар. Удавената луна осветяваше изкривеното му лице, плувнало в сълзи. Риташе на пода баща си, скачаше върху него, поглеждаше с мъка към безжизненото тяло на майка си и агресията му растеше отвътре като великан. Изправи се със свирепа умора, изръмжа животински и залитна към стената, където висеше като обесен на собствената си верига турски меч. Грабна го с една ръка, а с друга прегърна през кръста Марин. Блъсна вратата към стаята на Никола и бързо я затвори, сякаш за да го предпази от кошмара на семейството. Нямаше много време, а трябваше да отмъсти. Имаше много причини за Христо, а най-близкият виновник беше собственикът на шивашката фирма, който живееше в новата част на квартала. Той се настани тук като чужденец. Той беше богатият мошенник, който обещаваше, а не изпълняваше, който гонеше от работата и наказваше, който не плащаше, заради когото се разваляха семейства, страдаха деца и се стигаше до престъпления. Понесъл невръстния Маринчо на ръце, Христо мина покрай няколко червени казана, които горяха, и в тъмнината приличаха на развилняла се лъкатушеща ламя, на триглаво златно чудовище или на вито божество, което заплашваше да погълне клошарите. Циганката, която изглеждаше като баба Яга, изпълзя подобно на змия и изсъска към тях измежду бутилките с вино. Обсебен от безумен гняв, той не ги забеляза. Имаше план, имаше глад за наркотици, имаше отчаяние, имаше в него любов към братята и зверска омраза към останалите. Как можеше да опази семейството си? Това затрито под земята съкровище, стъпкано от човешкия крак на някакъв алчен богаташ. Спомни си за един свой приятел, който се беше слял с естеството на природата и обожаваше конете. Придобил земната свобода и мъдрост, той му беше споделил веднъж как се освобождава намереното злато от магия. И манярът можеше да го притежава едва когато направи курбан от животно или човек, оставил своята стъпка върху пръста, където е било заробено. Бяха ходили с Мария неведнъж да просят пари от Лукас. Колко пъти милата му майчица го беше спасявала, колко пъти той е бил неблагодарен, несправедлив в обвиненията си към нея. В ниското морето ревеше разярено, небето притъмня и сякаш тежки чукове загърмяха и заблъскаха да къртят свода. Светкавици къмшици шибнаха през издутите бузи облаците,
а ветровете задърпаха юздите им в обратна посока. Причернямо на Христо, свали Маринчо от ръцете си, като събра сили, отново освирепя, засили се и изкърти с цялото си тяло портата към двор на богаташа. Някой запали светлините в стаите на къщата и отвори плахо входната врата. Христо се стъписа, опита се да успокои бушуващия ураган в себе си. Помогна на Маринчо да се изправи и настъпателно тръгна към Лукас. Пърли ти трябват, Христо, пита гъркът, като не допускаше никаква близост, а държеше на разстояние късните си гости. В момента нямам, но утре може да ти помогна. Христо изтръпна. Ледени вълни приплъзнаха по треперещото му тяло. Лукас забеляза пребледнялото му лице, погледна към стресираното детенце и неволно отстъпи назад. Христо продължи да го притиска навътре по коридора към отворената стая. Някой ден трябва да поговорим. Тези наркотици са сериозен проблем. Хората като теб се лекуват. Това момченце изглежда зле. Браче ли ти е? Христо оставаше глух. Стоеше приведен, като в една ръка стискаше ръчичката на Маринчо, сгубената рибка, а с другата придържаше сабята под широкото си окъсано пълто. Не, сега не е удобно. Късно е. Отстъпи назад гъркът. Прибирайте се, не ме притеснявайте. Имам се достатъчно неприятности. Като се приближиха до отрупаната с лакомства маса, баткото подхвърли играчката и изчака Лукас да сгъне дебелото си тяло, за да я потърси, после пусна детенцето и нанесе смъртоносен удар със сабята в гърб. Лукас падна по очи и се затресе като свиня в предсмъртна агония. Кръвта рукна и не му позволяваше да говори. Хриптеше. Христо нанасяше яростно удар след удар. Гумената рибка се изцапа с кръв. Никола погледна над морските вълни към брега и страхът го сграбче за гърлото. Може би се разразяваше буря. Нямаше лодки, нямаше чайки, нямаше никого. Само един наивен гумнокач, в главата на когото звучеше накъсано поезия, израстваха образи от книгите. Солените вълни ги разкъсваха и разхвърляха по пустите скали в далечината. Почувства, че колкото по-навътре отива в морето, то толкова повече се успокоява и го приема. Беше раздишал дълбоко и поемаше към дъното. Извади шнорхела от устата. Няколко силни тласъка с плавниците и отпусна безжизнено тялото си. Тежестите го повлякоха надолу. Обзе го необяснима паника и бързо се отблъсна от дъното. Махове нагоре и глътка въздух. След няколко опита вълната ставаше все по-голяма, а в брега по-бяла и по-силна. Вече беше на дъното, в хармония с морето, сърцето биеше бавно. Изведнъж срещу него израснаха силуетите на два големи лаврака, след тях 4, подредени в фигура и в миг се пръснаха, без форма, без ред. Единият обаче се върна, стрелба и се превъртя на стрелата. В края на въздуха, бесни тласъци и тялото на гмуркача излезе наполовина над водата. Изправи се на леглото, без да се събужда и пак се отпусна. Рибата беше вече на отличителния буй. Никола се вдигна от вълните като гумената рибка на братчето му. То основяха другите лавраци. Те го заобиколиха в гръб и го дебниха. Бяха призраци. Морските вълци на Левиатана. Намери сили да се смири. Остави се по течението, което го тласкаше в преспивната люлка на морето и отново се спусна надолу. Черешовите води с цъфтящия планктон се бяха оттеглили през август и сега морето оставаше бистро и при вълнение. Попадна в края на рифа върху проядени скали като пещери, в които се вмъкнаха подплашените морски врани. В една от цепнатините Никола забеляза сребристо тяло между лилавите окраски на рибите и се прицели в него. Стрелата прониза лаврака, но се заби навътре в камъка и като не успя да я изтегли, гмуркачът пое нагоре. Изведнъж силни теченията го завъртяха и му се стори, че някаква зловеща сила го обгърна и стегна в железните си мрежи. Въжето, което го свързваше с буя, се заусуква около плавниците му, макарата на харпуна блокира и Никола увисна така във водите, близо до повърхността. Помисли си, че това е краят. През съзнанието му премина като на лента целият живот и когато въздухът му свършваше, а тялото се затресе, сякаш майка му го пое в ръцете си като бебе и откъсна колана с тежестите от кръста му. Освободен, Никола пое глътка въздух и като се съвзе, заплува към буя. Толкова приличаше майка му на Богородица. Погледна към дъното и му се стори, че някаква пронизана златна люспеста опашка на огромно морско чудовище премина под него към дълбините. Сърцето му биеше отчестено. Изправи се над вълните и видя разпенени кървави и жълтеникави криви, които се отдалечаваха към хоризонта. Маринчо беше оставен пред телевизора и вперил празен поглед в рекламите, преживяваше по-детски своя пореден шок. Христо го взе на ръце, настани го на масата и го накара на сила да се храни.
Тъпчеше детето, въвлечено в невижданото сега пиршество, богато огощение като за последно. Баткото грабна от секцията един празен лист, сложи го с моливи пред братчето и го остави да рисува. Започна нервно да обикаля стаята и след малко излезе. Когато се върна, видя, че Марин беше заспал. На листа беше нарисуван един кръг, който би приличал в детското въображение на нова планета или направо казано на нула, на нищо, а може би на начало. В единия край до листа се търкаляше сякаш убита рибката. Миризмата на пушек се засилваше. Огънят нарастваше и отвън придобиваше формата на огромна триглава ламя. Христо, запалил всички пердета, бе излязъл за миг навън в пристъп на колебание, но бързо се върна при братчето си, прегърна го и силно го целуна. Левиатана с огнения си език близна рисунката и Христо полетя.